желязото и нежността. Разпънат бях между желязото и нежността. Железни хора идваха при мен и ме съветваха: стани железен. Постави в очите си две капки от олово. Превърни езика си в кама. Протягай не ръце, а чукове към хората. Затваряй се като врата на каса. Издигни железен дом и постави между стените му железни птици, думи и цветя. Изтивай. Вкоравявай се. Тежи над всичко покрай тебе, за да си винаги неуязвим. А аз бях слаб. Незащитени бяха моите ръце с окови. Бях с прозрачни мисли и нетрайна плът. Изложен винаги на удари, на ласки, на грабежи, на съмнения, на милост. Бях така несъвършен, че преминаваха през мен слънца и мълни. Така открит, че винаги желязото не можеше да стигне до сърцето ми. Освен като куршум, бях много слаб. Идете си, железни хора, шепнех аз, но те не си отиваха. Те бяха много силни. Искаха да ме спасят от слабостта ми. Бавно приближаваха към мен, улавяха ръцете ми и нежно ги причупваха. С любов ме смазваха върху гърдите си, доброжелателно ме тъпчеха и ме превиваха под себе си. Аз се гърчех в техните преградки. Аз замръзвах от милувките им. Аз крещях. Болеше ме. Болеше ме. И по лицето ми течаха сълзи. Не видях кога една сълза попаднала на тяхното излъскано желязо. Бе направила ръждах.